Отваряме червеното. Помолих за една флашка, забравиха я. Не, в раницата не ще видиш. Добре, айде ще видим. Може би. Може би. Оправих се набързичко. Сега ще отидем да закусим в любимата ми пекарна и след това ще отидем да вземем новите халатчета, които нямам търпение да ви покажа. Те са за коледната колекция, която ще бъде лимитирана и много се вълнувам и аз не съм ги виждала още. След това ще направя един пилатес и вечерта ще ходим да вечеряме навън с Алекс. Общо така се очертава днешния ден и съм напълно готова да тръгваме и да хапваме, защото съм много гладна. Отиваме на Дагов и ще се видим там. Така, току-що взехме халатчетата, както видяхте, новите от коледната серия. Вече мисля, че стана ясно, че са червено и бяло, като белите са страшно красиви, принцейски с перца на ръкавите. Много се вълнувам да се прибирам вече, да ги мера, да ги пробвам, да ги видя как стоят. До сега най-любимият ми цвят от всички халати беше бебешкото синьо, но мисля, че вече минавам на червено. Със сигурност. След като го видях колко е красиво и как се е получило. Също така, от Юск пазарихме, това мисля, че го видяхте и ще ви покажа какво си взехме, когато се прибера. Сега отивам на пилатес, не знам дали там ще снимам. Отивам на пилатес и когато се прибера, имам само един разговор за сайта, да оправим едни неща и ще ви показвам какво ново има и какво си купих от Юск. Така, прибрах се вече след пилатеса, стана си към 4:30 даже. Мина разговора, след което обядвахме, изкъпах се, починахме си малко и сега ще се гримирам отново, тъй като после искам да снимам още някакви работи, пък и вечерта ще излизаме да вечеряме. Така че направо от сега да съм си готова. А между другото, после, когато се гримирам, искам да пробвам ето този хайлайтер на Guerlain, лимитирани от коледната им колекция, който го търсих във всички възможни молове и навсякъде беше изчерпан. Така че, като се гримирам, ще го тестваме заедно и да видим дали си заслужаваше моята борба, буквално, да
да го открия. Накрая го поръчах от Notino, там го намерих. Мисля, че все още ги има налични. Но по магазините в Пловдив, в Дъгла специално, ги няма никакви. Отзад имаме ни две много сладки момичета. Оле, това огледало защо примигва така? Не знам. Моментът на истината дойде. Да видим моята борба за този хайлайтер струваше ли си или не. Като омбре ефект има леко, тук е малко по-светличко, тук е малко по-розовко. Нямам търпение. Наистина нямам търпение да го пробвам. Взимам си чайчицата. Добре. Чакайте всъщност дали първо да ми го слочнем на ръката. Ей тако. Ей тако. Ей тако. С малко по-едри частици е нещо, което по принцип не ми е любимо. Аз харесвам хайлайтер, който е с по-финни частици, да не е като брокат. Обаче това нещо, като го видях и... Да, доста ми е брокатено това. Да. Това е доста близо. Ами, общо взето, мнението ми за този хайлайтер е, че е с доста така едри брокатени частици. Нещо, което по принцип за ежедневието на мен не ми допада. Не би го носила за всеки ден, но е много красив, наистина. И за снимки, за някакво вечерно излизане, за повод е перфектен. Наистина, цвета е Rosy Glam. Това е цвета на този хайлайтер. А иначе, моя фаворит за ежедневието за всеки ден си остава този на Estee Lauder. Ето този. Това е супер много хайлайтери съм пробвала след като съм си купила този, но абсолютно нищо и никой не може да го бие. На мен това ми е най-любимия. На мен това ми е най-любимия прахообразен хайлайтер и го обожавам този. И не го сменям, но този е много хубав, наистина. Доста съм доволна. Заслужаваха си моите обиколки. Така, сега да ви покажа, освен какво взехме от Юск и след което да преминем към халатите. Между другото, в момента съм облечена с едно от любимите ми сетчета. Чакайте да ви покажа. Ето този цвят. Аз съм го съчетала с късите панталонки. Не се вижда, но да, съчетала съм го с късите панталонки. По принцип, може да ги съчетавате и дълги, и къси, както решите.
изцяло. Аз обичам къси панталонки и затова дори риската си я нося с къси панталонки. Значи, взех си нови чехлички. Едни ето такива бели, пухкави чехлички. Точно като много ми се връзват в стаята, имам такова столче в ето такъв цвят и е точно от същия материал, така че си взех едни такива чехлички за мен. И взех и за Алекс едни такива, само че кафяви. Да сме матчинг. Супер сладки са, вижте ги. Друго, което напипах тук в торбата, е една кутийка за бижута. Такава мъничка, чакайте да ви покажа. Харесах си я, защото е перфектна за пътуване. Аз къщи няма да я ползвам. Но за пътуване е перфектна. Има тук за герданчета, където се закачат с джобче, така че да не се заплитат. И отделно има за пръстени и за обици или за някакви малки гривнички място, къде да се подреждат. И е супер компактна, мъничка и могат да се съберат доста бижута, без да стават е така вътре заплетени. Така че с такава цел си я взех за пътувания. И другото последно нещо, което взех, са ето тези 3 вази. Значи по принцип аз ще ползвам само тази. Купих всички тези само заради тази. Тези двете не знам какво ще ги правя, но имам едно като етажерчица тук над този стол, където смятам, че тази много добре ще се впише и ще изглежда много красиво. И затова купих трите по принцип, но тези двете не знам какво ще ги правя. Сега ще ви покажа как ще й намеря бързо място и колко хубаво ще стои, пък за другите ще помисля. Мисля, че декорацията ми се получи. В крайна сметка май ще ползвам всичките вазички. Чакайте да ви покажа. Много красиво всъщност стана. Общо взето сложих ето тази и тази. Тук имаше един ароматизатор преди, но го махнах и сега изглежда много красиво. Така, дойде време за халатчетата. Да ги видим. Тези, които са от коледната серия. Аз тук съм си приготвила двата нови. И всъщност ги опаковах, за да ви покажа направо как пристигат. Ето така. При вас. Така. Отваряме. Чекайте да видим сега кой цвят съм хванала. Червеното. Картичките, разбира се, във всяка пратка. Аз малко май ще скъсам хартията. Или да не я късам. Айде, по-така елегантно ще я отворя. Ето го. И червеният халат. Хайде сега да го примерим и да видим как стои направо. Аз доста си харесвам червеният цвят. Си ми е любимия цяло и имам очаквания, че ще ми стои добре. Но да видим. Обляках го и определено мога да кажа, че вече това наистина ми е любимият цвят от всичките ни халати. Имах предположение, че ще е така, но сега вече съм на 100% сигурна. Наживо е точно класическо червено, докато на камерата изглежда една идея по-оранжево, отколкото всъщност е, но не е. В смисъл класическо червено си е, с по-широки ръкави, както на всички останали халатчета кройката е. Много, много ги харесвам тези ръкави, много добре стоят. И разбира се коланче. Чакайте да мина малко по-назад. Сигурно ще си го запазя този, просто няма как да нямам в този цвят. Много е красив, много ми харесва. Пък и смятам, че ми отива такова червено на косата и на очите. Хайде сега да отваряме и втората кутия и да видим и белият с перцата. Много е красив, наистина. На закачалката ми изглеждаше супер красив. Сигурна съм, че и като го облека ще е още по-красив. Нищо не се разбира в момента, затова давайте да го обличам и да го разгледаме по-хубаво. Така, нека да започнем от там. Представете си в една хубава сутрин как
сте си направили любимото кафенце или матча или там каквото и си седите и си правите грима, без да бързате за никъде, облечени с този халат. Ето така. Ето така. След като ми се появи идеята в главата, ми дойде и въпроса: добре, обаче как ще се пере с тези перца? Тъй като очевидно те не се перат. И ние го измислихме, смея да твърдя, по най-добрия начин. Перцата се свалят и се слагат. Закачат се за ръкава с едни малки копченца. Сваляте ги, перете халата и ги слагате наново. Пък ако искате да си го носите халата без пера, също може, разбира се, въпреки че не смятам, че има някой, който би искал да го носи без. Също така пропуснах да кажа, че тези два халата, както и калъвките към тях и скрънчетата, ще бъдат на сайта ни на 1 декември. Така че ако имате желание да ги разгледате и да си поръчате, защото, както казах, са лимитирани, може да го направите на soulritual.bg. Абсолютно същото има и червено, само че сега нямам при мен, както и във всички останали цветове. И ако искате да си направите един сет от всичко, от халат, пижама, скрънчи, калъвки, да го подарите на някой сега за Коледа, мисля, че е супер идея за подарък. Даваш ли ми да си сваля това или ще съм неестетичен? Не, става. Дай ще скосам отдолу. Да не е става футболната. Не, с черна тениска. Не мога така. И ще ходим на Зелената библиотека, ако е отворена, сега ще проверя. Да закусим, да свършим малко работа и да се прибираме след това. 3-4 часа. Нещо такова, да. Аз имам един разговор по едно време. Няколко време. Да знаеш. След 3 часа не. Помолих за една флашка, забравиха я. Не, в раницата ми ще видиш. Добре, айде ще видим. Може би. Може би. Ще ям авокадо тост с бората май и кафе ще пия. И после ще пия още едно кафе. От Bluestone Donuts, Pumpkin Spice Latte. И тогава се надявам да имам и снимки. Също така ще си взема и гривната, която ми ремонтират вече не знам колко време. Съм много развълнувана. Ти вълнуваш ли се за моята гривна? Да. Как?
Свършихме 2-3, колко време седяхме? 3 часа? 4, 3. Колко часа седяхме? Сега ще ти кажа. Свършихме работа, хапнахме, разходихме се малко, взехме си второ кафе, взех си и гривната, Някъде поправена към 3 часа и половина сме седяли. Че да навключа, да се зареждаме. Много добре стана с камъчета и сега се прибираме. Какво се случва тук? Ставям си телефон. И това pumpkin spice latte също е доста Добре, тук ще го оставя. доста добро.